Николай Недялков, създател и собственик на ProBook, ще си говорим за професионалните социални мрежи, тяхното настояще и бъдеще. Николай, как решихте да създадете ProBook? Идеята тръгва от сайта Заплата.bg, който е на 3-4 години сайт. И в един момент си дадох сметка, това точно преди около година и 1-2 месеца става, че търсещите работа реално имат CV в самия сайт. Но това е едно статично CV, което не се вижда от никой друг, освен от работодател, на който са го изпратили. И е много пасивно. И в един момент аз си помислих, ако това не е пасивно CV, ами си един профил в интернет, професионален, с неговите характеристики, как може да стане активен профил и чрез него да се вижда от други хора, да кани други хора, да контактува с други хора, а не да е едно пасивно CV. И като стигнах до този извод по трудния начин, аз се сетих и то вече има подобни направени по света. В рамките на 5-6 месеца бяхме готови, средата на юни месец стартира и за 6 месеца ние натрупахме 110 000 регистрирани потребителя. Ние сме единствената мрежа, която е на български. По брой потребители има една световна мрежа, която ни бие в момента като български потребители, но е с темпа, с който се развиваме, въпрос на средата на тая година, до края на годината със сигурност, ще сме ги изпреварили по брой български потребители. Какви още възможности предлагате на търсещите работа? Могат да се свържат с хора, които са им важни за кариерата. Колеги, служители, могат да задават въпроси и да отговарят на въпроси от професионалната си област. Могат да осъществяват истински такива делови контакти. Подобряем се техния имидж в интернет като професионалисти. Почват да ги търсят работодатели по данните, които те са си сложили в тая мрежа. Могат да получават предложения поради тая причина. Това е инструмент, който може да им помогне за тяхното професионално развитие. А с какво професионалните социални мрежи са полезни на HR индустрията, на HR специалистите и бизнеса като цяло? Реално, това, което е с професионалните мрежи, е една революция в търсенето и предлагането на работа. Преди 10 години имаше една система. Пускаш обява във вестника, някой ти се обажда, ти му казваш ти кой си, ела тук да те видя, нали, той я идва, я не идва, нали, така беше системата, така се работиш. После се появиха кариерните сайтове. Пускаш си обява за работа, обаче не си даваш телефон, не си даваш нищо, изпрати си данните, изпрати си CV-то, аз ще го видя, разгледам и ако ти ме устройваш, ще ти се обадя да дойдеш при мен. В момента се извършва революция 2.0 с професионалната мрежа. Защото ти директно мога да търсиш хора, които ти трябват. Пускайки в професионалната мрежа така обява, хората, които кандидатстват, ти ги виждаш кои са, виждаш с кого са свързани, какво са работили. Той може да кандидатства един път по твоята обява, не три пъти. Значи той в момента това става, пускаш обява за работа, един кандидат, той не знае къде е кандидатства, той праща CV-та на вентилатор, на ред, ако може някъде да се закача. И работодателя получава тези CV-та и се обажда, нали, гледа ги. Понеделник го гледа CV-то, след 3 дена то пак същото CV изпратим, защото той е забрал. Значи тези неща няма как да станат професионалната мрежа, то се вижда, човек е кандидатствал по тази обява и ти го виждаш, той втори път няма как да кандидатства. И от тази гледна точка това е следващата стъпка, съизмерима с тая, както съм минал от вестника в кариерния сайт. Така малко по малко ще се мине от кариерния сайт в професионалната мрежа. Какво отличава ProBook от предишни опити да се създаде българска професионална социална мрежа и какво ви дава увереност, че ще успеете? Значи аз лично не знам за другите опити. И друга в момента
професионална мрежа няма в България. Има заявки за правене на такава, с сайтове, които са били мрежа дълги години, но нищо не е станало от тях. Самия факт, че имаме 110 000 потребителя до момента за 6 месеца и се развиваме, ние растеме всеки ден с по 700-800 потребителя. Свързват се помежду си, почват да общуват на професионални теми. Наш реален конкурент са големите международни такива мрежи. Реално тя е една – LinkedIn, но те не са на български. И наистина български специалист, който търси някакво по-така международно развитие, отива, регистрира се там, но е на английски. Трудно е за общуване на хора, които не са толкова добре с английски. Отделно ние имаме друго предимство, че наистина при нас има много наброй качествени обяви за работа, което е процес, който те първа сме го стартирали. Така че българският потребител, търсещ си работа в България, ще си намери това нещо, ще мога да намери в българската професионална мрежа Пробук.